Hey, c'est un blues en bière. Hey, ça veut bleu dans l'eau, regarde. Hey, ça veut, hey, ça veut. Je suis tard, mais je te sens besoin de t'aider. Allez, ciao. Същия град, дето са минали, е. И сега той са брои за нов град като стар, ама е нов. И абсолютно всичко, дето ви го пише табличето, вече го няма. Е, няма и да го има, кука ако за има ко? Нещо. Кука за ко? Ръка! Ръка! Всичко го имам записано. Не беше ли аз го казвам? Браво! От вас ще стане полицай. Точно така. А, който че си? Ей, Сайдон. Да. Абе, де ми се е възо малко? А, хубаво е да се пазите, защото не обещам какво се случи. Какво? Нищо. Я умирай, бе. Казах му да се пази. Да, го е бъл, ти ми влизаш водата. Още не съм влязал, не съм се събул, брат, че ти направо. Няма ми викаш на вей, педрас малък такъв, почваш да ме изнервяш. Човек да ни влезе и ти с водата напреде. Аз те съм го казал. Зозо. Дай сега дълбоко, ясно и гласно, бела роза, мой тумче, давай. Бела роза, ще се кише. Не може ми направи с това рано, човек. Ако ми запият личен шерст, ще го призная. Не, искате ли, искате ли да ви изпее на пъти? Кой да пи? Не се шмръвана, че беше. Какво става, Хитлер? Ако те ли вайбнат, ще изигам от мен и ще пише варна. Аре, пиши ми варна за това. Пиши ми варна за това, шматка.